вие колко имате? Аз едно. А ти? Ти ли искаш да ти го дам? Не знам, супер. За това, за това. А те си? Какво? Ето го трябва. Ето го трябва. Ти го ето. Я? Я може само да го видя. Поговори. Я се видя. Добре, залагам се. Даже по-другому, какой лайк и бог смеха на топчу. Ей, аре, залагайте едно топче. Залагайте на това си му. Ти да си събирай комплект, Боби. Замяна! Ало. Новите передета сложили? Сложихки. Хубави са, нали? Угу. Сончето ги донесе. Естествена коприна с английска дантела. Определено са изискани. И какво ново? Как ти се отразява Прованса? Чудесно. Знаех си. Ми съжалявам, но аз те предупредих. Майко, моля ти се. Казах ти, искам да опитам. Да, трудно е, обаче аз искам да опитам. Семейството е най-важното за мен. Разбира се, разбира се. Всеки си има цели в живота. Всеки с изключение на мен, така ли? Нищо не съм казала. Но си го мислиш, защото зарязах пияното. Просто ми е мъчно, Мими. Ех, имаше няколко провала и какво? Можеш да имаш друг живот. Майко, моля те. Концерти, пътувания. Нали ти си имаш концертите и пътуванията? Просто ме остави на мир. Знам, че не заслужаваш това. Не се сърди, Мими. Ленинград. Дочуване. Бон вояж, майко.
Ступай се. Добре, и ти нарисуваш една картина. Сприятели ли се вече с децата? Не дай да идеш преди вечер. Върви да се измиеш. И си сложи пантофите. Не се ядосвай. Няма. Мими, кажи ми честно, нали не съжаляваш? Не, разбира се. Просто... Просто е различно. Знам. Не си свикнала на такъв живот. А сега... Тука и с детето. Ако искаш да се върнем. Но според мен ти трябва още малко време, за да свикнеш. Да. Разбира се. Работата ми е важна, но... Ти си ми по-важна. Как мина в училище днес? Сприятели ли се вече с децата? Да. И ти нарисувах една рисунка. Тате, ти какви игри знаеш? Знаеш ли игри? На топчета можеш ли? На топчета ли? Че ти не си ли малък за топчета? Я върви се поупражнявай, като станеш добър, ще ми се обадиш пак. Thank you.
На колко е равно 5 минус 3? 5 минус 3 е равно на 2. Браво, Ени. Ало, добър ден. Може ли да ме свържете с София 6853? Да, разбира се, ще изчакам. Ало? Ало, Ками, здравей, Мария се обажда. Мария, здравей, как сте, как сте? Добре сме, добре сме, настаняваме се, оправяме се. Хубава работа, не дай да говориш така, не сме на края на света. Е, как е? Доволни ли сте? Да, да, много. Тук е много спокойно, много е тихо. Синът има много повече време, нищо, че е началник. А Сашко има вече нови приятели в училище, изобщо всичко е наред. Аз ти се обаждам да ми кажеш какъв беше този крем, който е любим на Александър. Ще ми кажеш ли рецептата? Да, да, пише, пише. Значи две горканчета кисело мляко.
Какво има? Гладен ли си? Не. Хайде иди да си играеш на двора, моля те. Какво? Защо пък работиш? Моля? Защо пък свириш? Ох, Саше, моля ти се, мамо. Знаеш ли, има един отворен компот от ягоди. Той е в кухнята на мивката. Айде иди да го вземеш и го изяш на двора, моля ти се. Тате? Ти тук ли си? Не да ти помагам. Она е кофа, виждаш ли? Върви и си пи отзад. И какво направи сега? Ей, Хаманов помагачи! Кажи извинявай, марш къщи. Ей, Пикрус, Пикрус. Не се научил да ходи, тръгнал да помага. Какво правиш ти, бе? Чисто нови стъкла, какво правиш ти, бе? А? Салда съм ги потисал, какво правиш, бе? А? Стига ми цифри! Стига ми цифри, ставай! Ставай! Ти мъж ли си, бе? Мъж ли си или лигро? А? Какво става? Изпочупил всичките стъкла. Ударил ли си? Нищо му няма. Абе, няма и дръскотина цифри да не го напърдаш още. Стига си, крещял! Защо си ти по комбинезон? Айде, прибирай се. Ай, тази добра геша в клюкара. Айде, само това остава да ни види тук, да ни разнася после нагоре-надолу. Защо щупи прозорците? Нали няма да правиш вече така? Вече си по-добре, нали? Трябва да приготвя вечерята. Ама баща ти сигурно е гладен. Ти не си ли гладен? Чакай.
после ще ми покажеш какво си ми нарисувал, нали? Яш си с хляб. Яш по-бързо. Приготвила съм ти дрехите за утре за училище на стола. И като приключиш се лягай. Чули ме? Тека нощ.